Добро утро! Днес времето ще бъде предимно облачно, на места с валежи, а главно в югоизточните райони и с гръмотевици. Едва вечерта облачността ще започне да се разкъсва и намалява. И тази сутрин е все още необичайно топло с минимални температури между 7 и 13 градуса. Максималните в по-голямата част от страната ще са от 15 до 20 градуса. С умерен и силен вятър от северо-запад. Обаче ще започне да нахлува по-студен въздух и в Западна България температурите ще се понижават. Предупреждение за опасно силни пориви е в сила днес в Дунавската равнина, а през нощта срещу неделя и в Североизточна България. Ветровито ще бъде времето и в планините, с временно силен западен вятър, който в следобедните часове ще се ориентира от северо-запад. Ще бъде облачно, с валежи от дъжд, над 1800-2000 метра и от сняг. Но след обяд, с понижението на температурите, границата между дъжд и сняг ще се понижава. Над по-голямата част от континента облачността ще е значителна, с валежи от сняг на север, а също и в района на Алпите. С застудяването и в северо-западните райони на Балканите дъждът ще преминава в сняг, топло остава времето в Южна Европа. Утре у нас вятърът ще отслабне, облачността ще намалее, но температурите съществено ще се понижат. В началото на новата седмица ще бъде слънчево, сутрин ще е по-хладно, но максималните температури ще тръгнат нагоре. Такава е прогнозата за времето. Останете с Георги Любенов и денят започва.